Запознат ли си с историята на този модел на Шевролет? Кола, толкова нестабилна, че шофьорите често губят контрол и катастрофират, а компанията-производител знае за това, но продължава да я продава. Това е историята на Шевролет Корвей. Журналистът и адвокат Ралф Нейдър събира информация за катастрофи с Корвей и други автомобили и забелязва закономерности. Много инциденти се случват поради нестабилност на задната част на автомобила при завой. Събира и свидетелства от шофьори и застрахователни компании за реални инциденти, както и вътрешни инженерни документи на GM, които показват, че компанията е знаела за проблема, но не е направила промени, за да не увеличи разходите или да забави продажбите. Резултатът – десетки и стотици катастрофи, които можеха да бъдат предотвратени. GM дори се опитва да дискредитира Нейдър, но книгата му Unsafe at Any Speed предизвиква обществено възмущение и води до първите федерални стандарти за безопасност на автомобилите. Това е класически пример как корпоративната алчност поставя парите над човешкия живот.